Хора, това е трети епизод. Който... Какво стана, бе? Не мога ми заради. Кой ме е копирал? Бос! Той ме е копирал. Ще го адна и ще го кикна. Седнете, кикна тебе вместо. Така. Трябва да си направил развълнуване на това, което прави. Какво направи с къщата? Сега ми е развалила къщата, хора, сега ще я гръмна. Окей, аре, виж и... Аз стоям в къщата. Идвам. О, отгоре за мен, да знаеш. Добре. Доста е готино. Ще те удара за такова. Ей, за добро. Не за лошо ще те удара. Много добре ще ме направи. Сега, имаш ли някакво дърво? Имам. Да, има. Имам 30. А тук отдолу има ли дупка? Извинявай! Зацепи ми! Питай хората! Ти ще имаш такова. А тук... Чакай сега. Исках да видя какво има отдолу, мами. Има ли дупка? Има. Ама не става нищо за тази. Добре бе, аз само да си изкача по-после. Готово. Къде е крафтинг? Ще 36 торча мога да направя. Правя. Ще става малко въглища. Не, аре ще го направя. Готово станаха 12 въглища. Имам... Два стака и 16 торча. Има да си живея в мината. Само ти осветя перфектно тук, да знаеш. Ма, аре да спим, какво ще кажеш? Чакай, искам да ги кикна нея и да направя сървъра само за двама. Излизам от сървъра, да знаеш. Излизам за малко. Да го направя само за двама. Идемо влезеш ли първа, не някой друг? Влизай. Имаш такова ли? Ко? О, да, ти не го ли знаеш? Да, знам го. Не, го ли карахме с тебе? А, не сме. С Киро го карах. Има и камери, съм се снимала. Аз ти говорих за него. Ноп. Или аз не знам. Ти си забравил само да кажа. О, колко по-добре без хора. Тук кой ще пил с такова? Ти! Грозно е, служи си го! Нямам. Отивам да правя. Мале, ето ли сте шума? Да. Личи. Не, май да. 4 шева, какво толкова? О, мой си. Е, така си глава ме пробужда. Скунци. Ще ми стане голям, бе. Беше гадното, че ме болеше пръста и не може да играя на Майнкрафт. Иначе, ако може да си играя на Майнкрафт, нищо, че ми 4 шева на просто. Какво толкова? Абе да спим, да пяваме да ставаме. Затвори прозора, защото ми е студ. Ма чакай да го направя. Чакай, Звънат ти. Не ми звънат. Получавам съобщение, пишат ми от мултилер. Така ли си? Цяло се пише. Трябва да знам кога съм информиран. Какво правиш? Да се такова е така. Аз не направя от бе дълго. Иначе още трябваше да съм. О, ти да брат ми. Абе, това ми трябва и! Нека я завърша ритуал. Аре, дай. Сега ще убиете, аз ти го дам. Ще го оставя на земята и ги ще го...
Я го гледай зомбито. Оставям ти го на тебе. Не, моля. Бързо изкача нагоре, бързо изкача. Убий го, че ме убива, Наполовин сърце съм, погледни. Аре, да затварям прозореца. Ще направя желязна врата, може? Имам 54 желяза. Може трети 5. Кое страна ще? Цялост. Коя страна? Да не ми вземаш айран. Няма бе, ама ти за колко печеш такова чай да ти сложи повече дърва. Не бе, аз имам въглища. Аз, ако има... Не хаби дървото. Знаеш ще минат колко въглища. Ще оставаш честно малко такова моркови. Свърши се дървото, сега слагаме. Айде, те стигнат. Аз съм там. Я вие като се събуда, къде ще ме... Добре. Яко. Ще го направя още по-яко. Ще направи още един етаж на. Чули? Това е втория етаж. Първият, втория и горния. Добре. Само това не го загрузявай, защото много ми харесва как ще го направя. Кое бе? Е, това е тук. Е, това. Няма бе. Имаш ли дърво? Тя Имам сгъсваш. 23 дърво и трябва да ходя за още. Все пак тая къща си иска дърво и материали. Някакъв... О, 6. Паяк има тук. Имаш ли малко пръчки? Дай ми пръчка. Имам 8 пръчки. Дай ми една. Не, 2 за брадва. Добре, ето. Айрон брадва, за да имам такова, да мога ти намеря много дърво да изкопая. Да такова, да щупа. Убила ли си селените? Нали си ги убила? Он е 5%. Батерия? Донасям ти сега зарядно Не, не имам. Това път съм подготвен. Взела си зарядното този път, Жени. Видях, бе. Това е моя. Добре, ти се ми бронят. Очаквате ли? Не. Къде му е това? Поне имам броня, радвам се. Даде 2 бутуши. За първи път ми се случи. Пръчките. Дай ми. Толкова да ти стигат. После ще остава едно нещо. Аре, потегнем към независимостта. Искаш да ти направя един меч? Не ти Няма да откажа. Чук тук ще света един трансфер да не ми се ходи до гората. Аре, после ще ти дам меч. Моля те, чупенето, брат. Ой, аз го забравих. Please, thanks. Не, сега ми трябва. Ти имаш ли трансфер до гората? Да. Мен са ми се препълнили трансферите. Мисля да изтрия половината. Половината. Аз поне имам броня, което това ми е много яко. Нали да имам някакъв... Да мъдали си хаба айрана за теб. Не, ако ми се свърши път, ще е наложително. Да си хапиш айран. Добре, трябваше да си направя една кирка и на тебе да сме по-бързи с дървото. Искаш ли да си работиш с кирката, защото не ми мърдай? Каква кирка, бе? О, брадва! Вече почнах нещо ми става, дай. Трябва да пия хапчета. Не бе, тап. О, 9 минути и 9 секунди. 9 минути и 9 секунди. Да, спорам. Правиме. Как да кръстиме по рейс? Все пак. Епизоди! Не. Опити! Какви опити, бе? Не Как знам. да кръстиме по рейцата? Оцеляване с опити. Вау, какво е това, бе? Кое е мутирало парсели? Не, как на повърхността има... Какво? Без да има лава до него. Има! Има. Ма е надалече. Като трябва да обиколиш малко по селото и ще я намериш. Ма тия ме нерват! Що се при нас влизат? Убия то манинкия.
Доста Али готин. 14 евро спече, ма няма ти го взема. Вземи го, направи си нещо. Вземи си. Така, кой ми трябва? За кой има тук стълба? Де знам? Имаш ли една стълба? Нямам. Ма не ми трябва. И аз да си една да. О, също съм трябва стълба. Чакай, аз ще се напърни. Ти не щеш, аз съм. Чакай, да се бърках. Как се правиш? Да, бе, добре. Боже, човек. Чакай. Това трябва да те уча на Майнкрафт ли? Не, Това се бе. превърна в кирчо. Сега ще убия. Кой е той е тука? Ева пак. Само да се темерно. Абе как? Чакай. Ето. Трябва ми една стълба. И аз имам. Една ми стена точно. Ето ти я. Фу. Е там, на стената зад тебе. Направих една стълба да може да скачваме на покрива. Каква е тази дупка, бе? Това дупка, бе. Тая къде скачи сега? Ей, аз направих също е тука. Закачване, виж. Къде си? Уа! Какво? Няма отвънка, бе. Това е старомодното да отвън. Добре. Старомодно. Абе, внимавай да не те изплеска. Внимавай. Да, бе, вау. Добре си плесна това. Ми да. Много ме плесна. Абе, Викаш на клипа се едно си ме бил. Але, чупи се. не може ли те нека да ги махна от сървъра Селени? Няма как, те са приятели. Ще ги запава къщите. И те обичат. Тук не мога да гори. А как мога да направя да гърмат тентите и да гори? Няма. Има! Има. Влизах в един сървър. И имаш. Еми. Аз малко ти преправих къщата. Защо? Тук служих купчетата, по-лесно се качвам. Че аз съм малко. Какво правиш сега? Ще видиш. Магиосник. Аз си отивам за още дървото, да си имам дърво. Обичам винаги да съм на разположение. Опа. Затова ти трябва и отвънка нещо да се качваш. Не ми трябва. Обичам да се качвам отвън от място. Да я знаеш дали е или е топло навън. Ма и отгоре покрива, после така те да направим. Как си беше покрива? Няма ли някъде по-голями дървета? Аз ги намерих, отивам там. В кога станах 13 минути? Ще правим и 5 епизод след малко. След другия. Къде отидеха голямите? Искаш ли и тикви? Не. Добре. Защото може да се направим такъв. На закони. Аз трябва да ям. Сега ще ти донеса една изненада.